Романът Лара е дебютната книга на писателката Ния Йотова. Книгата разказва за живота между България и Австралия и е откровена за ролите на съвременната жена, която съчетава грижите за дома и успеха в корпоративния свят. Авторката Ния Йотова споделя в телевизионно интервю. Книгата съдържа 100% от мен и е до 90% автобиографична. Лара е най-добрата възможна версия на Ния. Героинята Лара от едноименната книга Лара има съпруг две деца, три гардероба с рокли и кратък списък с убеждения, които следва. Лара е разкрепостена и няма задръжки, когато споделя. Разказва откровено за детството, за изневерите, за всички свои страхове и многобройни грешки. През какво са минали Лара и семейството и в годината на съвместен живот и как са се спогаждали в моментите на неразбирателство. Ния Йотова работи в софтуерна фирма и започва да пише книгата като на шега. Определя романа като автотерапия, а цялата история е свързана с реални събития от живота на авторката. Книгата е помогнала и в отношенията с нейния съпруг, помагайки му да види себе си и семейството си отстрани, както и да внимава повече в отношенията си с Ния. Ния споделя. Започна да пише тази книга в момента, в който работата ми беше скучна и не ме вдъхновяваше. Книгата Лара е изповед за душевния свят на авторката Ния Йотова. Тя споделя страховете си, желанията си и всички свои преживявания с читателите и дава възможност на всяка една жена да срещне съмишленик в книгата Лара.